Уважаеми пътници, аз съм Димитър Горчев. Пред вас се намира списание Офлайн, бордното списание на най-големия национален пътнически превозвач Етап Адрес. С удоволствие бих искал да ви представя поредния брой, достъпен за всеки от вас, с който сме отново крачка пред другите. Този брой ще откриете майския хоров конкурс на Варна, акцент на броя, бъдещето на Балчик през погледа на кмета Николай Ангелов, за бизнеса и голфа с Николай Нанков, отново Сардес в света на технологиите, новото телевизионно шоу на Лотария България, какво е женска суета без граници. Офлайн цели да улесни хората докато пътуват. Какви дестинации или екскурзии да изберат и по кое време. Къде да отседнат, какво да видят, къде да вечерят, какво да си купят за спомен, и на всички тези въпроси ще дадем полезни и най-вече проверени на практика отговори. От най-добрите места за пазаруване или за посещения до най-вълнуващите фестивали и концерти. С удоволствие ще помогнем на пътниците да планират добре своето време. Желаем ви приятно пътуване! Уважаеми пътници, списанието е предназначено за ползване в автобуса. Изнасянето му е абсолютно забранено. След като го прочетете, моля върнете го отново в джоба на седалката пред вас. Благодарим ви!